Добро утро, това е Healthy Morning. Вие сте с Code Health TV, единствената здравна телевизия у нас. Влиянието на пандемията от COVID-19 върху психиката ни и Академия за детско здраве. Това са темите в предаването ни днес, ако останете с нас в следващите минути. Преди това, какво ще ви предложим в рубриката Code Health препоръчва? Code Health препоръчва всеки път, ще ви запознаваме и представяме проверени и одобрени продукти. За тази цел се доверяваме на Деси Славова. Здравей, Неда! Аз имам един талант, а то е именно да откривам полезни за здравето продукти. Днес ще си говорим за пробиотиците на ProLact. Като говорим за пробиотици, аз държа да споделя с теб и с зрителите ни съвсем наскоро. Прекарах COVID-19, слава Богу, много леко, каквото пожелавам и на всички, дано при повечето хора да е така. Доверих се на пробиотици и то точно на ProLact, защото те са българско производство. След малко предполагам, че ще ни разкажеш малко повече по тази тема. Те бяха сред предписаните ми медикаменти, наред с доста други. Аз силно вярвам, че това е една от причините за това толкова леко да мине при мен. Много се радвам, че толкова леко си го преболедувала и че сега си тук и че сме заедно. Днес ще си говорим и ще разкажем на уважаемите зрители за пробиотиците на ProLact. Те произвеждат натурални български продукти, които са базирани на формулата за съставяне на космическа храна. Благодарение на биотехнологичният си производствен процес, те съдържат 21 есенциални аминокиселини и полезни пептиди. Също така пробиотиците знаем, че влияят изключително добре на нашия организъм. Тези на ProLact съдържат и естествени масла и екстракти, чието действие се активира, когато полезните бактерии, които са ни приятелки, го разпръскват към клетките. И всъщност на това се дължи вероятно и уникалното им действие, точно на това съчетание на различни продукти и действия. Точно така. Интересно за ProLact е, че те използват една много иновативна техника, а тя именно естественото микро-енкапсулиране. И сега много ще обясня. Много сложно звучи, но само звучи така. Микроенкапсулиране означава, че добрите бактерии сами си изграждат една защита, която помага да минат през стомаха без да се разградят. Тази защита е изградена от протеини и полизахариди. Това е причината към пробиотиците на ProLact да не се добавят никакви допълнителни въглехидрати. А както знаеш и ти, и зрителите, въглехидратите често пъти не се отразяват добре на нашия организъм. Днес имаме нещо конкретно да представим, тъй като има богата гама, има голямо разнообразие от пробиотици на ProLact. Какво обаче ще ни покажеш днес? Днес ще покажем специално ProLact Rose Plus. Това е пробиотик на ProLact, който е създаден от козе мляко. В дневната доза на ден са две капсули от капсулите вариант, в които се съдържат 1,2 милиарда бактерии Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Вариантите са два. Единият е на прах, а другият е под формата на капсули. Виждаме и двата, тъй като има хора, които предпочитат да не приемат таблетки или пък имат непоносимост към приемане на медикаменти на прах, което е много удобно. Да, много са удобни и са много практични. Също така интересното за тези пробиотици е, че съдържат екстракт от роза дамасцена. Нейните свойства са доказани, че помагат болести на сърдечно-съдовата система и предпазват нашите бели дробове. А ние знаем, че COVID удря точно в белите ни дробове и затова трябва да се предпазваме. Много важно. Между другото, любопитно проучване сега ми хрумва да споделя и с теб и с зрителите ни, гласи, че хората, които знаем, че COVID-19 протича за всеки много индивидуално, но ако продуктите, с които се лекуваме, са от нашите географски ширини, има по-добро влияние върху собствения ни организъм. Точно, да, понеже казваш розата и козето мляко. Да използват български и натурални продукти. Също така интересното специално за този пробиотик е, че той е направен от козе мляко. Има много хора, които имат непоносимост към краве млечните продукти и именно за това ProLact Rose Plus е подходящ точно за този тип хора. Code Health препоръчва ProLact с екстракт, нека да повторим отново, от роза и козе мляко. Да,
Точно чудесно. Така. Много ти благодаря. Десислава, очакваме те и следващия път с още полезни съвети. Приемам отговорно задачата. Не пропускайте рубриката Code Health препоръчва и следващия път, а сега останете с Healthy Morning, защото имаме още много полезни съвети за вас и любопитна информация. Дълготрайни ли ще бъдат последиците от пандемията върху психиката? С психолога Даниел Чутров ще коментираме поведението сред българите. Има ли умора, увеличават ли се нивата на страх сред обществото? Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Директно да започнем с това. Има ли вече еднозначен отговор на въпроса? По какъв начин ни влияе COVID-19 върху психиката и колко дълготрайни ще бъдат тези последици? Ами, последствията сигурно ще бъдат дълготрайни. Еднозначен отговор трудно, понеже влияе по много начини. Тъй като с тази масовост активира много примитивни страхове в нас за заболяване, за смърт на нас и на близките ни, които са много мощни и те няма как да не влияят на психиката ни. Също и неопределеността, която се създава в глобален социален план. Неопределеността е едно от най-физиологично скъпите неща за нашия организъм и не обичаме неопределеност, несигурност, страх и така нататък. Имате предвид постоянно сменящите се послания, както и от страна на здравните власти, така може би и в световен мащаб, всички проучвания, които излизат и които не показват с точност и със сигурност какво може да ни сполети от тук нататък. Ами да, внезапните промени в социалния живот и постоянното сменяне от едно на друго, а и несигурността, отваряне, затваряне на работни места и така нататък, въобще това внася така глобална несигурност и неяснота у хората за бъдещето. Българите като цяло са сред най-тревожните нации. Това засили ли се и в последната година? Ами със сигурност при всички неща, които казахме досега, няма как да не се е засилило. Да. А отношението ви към начина, по който се говори и за ваксините, защото и там мненията са полюсни. Да се вакцинираме или не, излизат различни изследвания, които показват, че може да има някакъв страничен ефект, от който хората се притесняват. Знаете, че в началото на вакцинацията, на масовата вакцинация, имаше опашки пред центровете. Сега пък се вижда, че има по-малко хора, някои дори не ходят на записаните им часове, когато трябва да се вакцинират. Да, ами то като при всеки медикамент, ваксина и така нататък, няма как да няма поне някакви странични ефекти, но въпросът е кое е по-малкото зло в случая, дали ваксината или липсата на, т.е. не ваксинирането. И всеки, аз съм за това всеки да прецени за себе си и да вземе информиран избор. Мислите ли, че по-скоро носи спокойствие или тревожност на хората? Въпросът с ваксинацията. Ами мисля, че и двете. От една страна за някои хора носи спокойствие, за други тревожност точно за страничните ефекти. Това зависи от възприятието на човек, кое се фокусира. Дали го е страх повече от COVID или от ваксината, което до някъде зависи от информацията, която консумира и така. Доколкото видях, вие сте много млад все още. В професионалната ви визитка вече от 5 години обаче се занимавате с психология, бакалавър сте по психология, специализирате клинична психология, в момента се обучавате и за психотерапевт. Да. След всичко това, предполагам, че сте говорили с достатъчно хора за тези години, от както се занимавате. Мислите ли, че се промениха страховете ни? Ами не особено. Базовите страхове са горе-долу едни и същи за всички хора и те са, нали, най-вече от смърт, от нараняване, от преживяване на болка, от полудяване, също така много често се среща в клиничната. Полудяване? Ами да, хората си ги е страх, че полудяват. Хубавото е, че обикновено, ако някога е страх да чеш полуден, почти няма шанс това да се случи. Така че също от предателство, от отхвърляне, от изоставяне. Това са такива базови страхове за всички хора. Защото това, което прочетох отново във вашия сайт, хората се измъчват заради черти на характера, заради своята собствена склонност към перфекционизъм. Ами да, това го има доста. Често ли се наблюдава? Ами често, често да. В психотерапията често го има, когато хората са прекалено строги към себе си, най-често са попили отвън от родители рано в детството или от някъде другаде. И така сами се смазват и се атакуват. Това не трябваше да го направя така, трябваше да е по-добре, не е достатъчно добре, много си глупав, много съм глупав и така нататък. Много често хората си повтаряме такива неща в главата и когато това е постоянно, обикновено, как кажа ни, допринася за ниската ни самооценка. Това ли са сред най-често срещаните личностни проблеми? Ами най-често
често срещано, най-често идват хората заради тревожно-депресивни симптоми. Или тревожни, или депресивни, или и двете. Но има и много други. Има за сексуални, за някакви взаимоотношения лични, в семейство, за бърнаут, за прегаряне и така нататък. Като говорим за бърнаут и прегаряне, случва ли се сега отново в последната година по-често да се притесняват и относно професионалната си ангажираност? Много хора загубиха работата си, други пък се наложи да сменят професионалната сфера. Ами при някои хора го има, да. При повечето хора всъщност го има. То това е свързано с пак и част от тази глобална неопределеност и несигурност, с която започнахме и която е много така изчерпва вътрешните ни ресурси, тъй като не я обичаме. Обичаме да имаме предвидимост, сигурност, яснота. И когато се случват тия неща в световен мащаб, това ни влияе доста изчерпващо. А иначе за бърнаута, аз съм гледал някакви статистики, че около 10-11% се е вдигнал след COVID, спрямо преди. Като това е спорно, на какво може да се дължи на най-различни фактори, например на работата от вкъщи или пък на глобалната несигурност, неопределеност и страх, което пак изчерпва част от ресурсите ни, или пък на социалната изолация и това, че ни липсва социална подкрепа, което допринася и за бърнаута, и за депресията по принцип. А все пак не се ли очаква, че ако работим от вкъщи, сме една идея по-спокойни? Или обратното? Не е задължително, а възможно. Може и да сме по-спокойни, може и да сме по-тревожни. Както казах, някои хора обичат да са повече сами, други пък обичат да са сред хора и съответно зависи дали, да кажем, че зависи дали нормално в нормалната ни работна среда се чувстваме добре и подкрепени и като приятно място. Ако е така, изолацията най-вероятно ще допринесе негативно, докато ако обичайно се чувстваме зле сред колегите и на работното място, най-вероятно изолацията пък може да помогне за тия хора. Така че зависи от правната точка. За да се стигне до това прегаряне, както го наричаме бърнаут, вероятно се минава през дълготрайна неудовлетвореност от работата. На какво се дължи по-често тя? На отношение или на заплащане? То е комбинация от много фактори. Тя неудовлетвореността, да, може да се генерализира, може да започне от работата, от ръководството, от работната среда, от изпълнението ни, от възнаграждението и така нататък, но аз разглеждам бърналата малко повече от неврофизиологична и невробиологична гледна точка, като едно прогресивно изчерпване на ресурсите ни, тъй като имаме само един общ резервуар, не е като да имаме един резервуар за работа и един резервуар за личен живот, тъй като не можем автоматично да превключваме, когато започне или свърши работното време от едното на другото. Не, то е един общ ресурс, който ползваме и за личен живот, и за работа, и може да бъде изчерпено и от двете. Обикновено в някакво съотношение, примерно 70% личен живот, 30% работа, така нататък. И въпрос е да зареждаме този резервуар. Как се зарежда този резервуар? Изчерпва се от негативните емоции, които преживяваме като едно постоянно усилие, постоянно трудност. Това е норадреналин в мозъка ни, адреналин и кортизол в тялото ни, стресовите хормони. И те сякаш изчерпват това гориво, което имаме. И въпросът е да го допълваме. Как го допълваме? Чрез почивка и позитивни емоции, чрез това да виждаме прогрес, т.е. резултат от това, което правим, да го свързваме с някакъв смисъл, да е важно това за нас, да работата ни да прави някаква разлика в света или поне ние да го виждаме така. Това ни зарежда, това ни мотивира и ни дава положителни емоции, които ни пълнят резервуара и по този начин няма да ни се изчерпа горивото. Кои са най-често срещаните симптоми на бърнаут? Можете ли да ги уловите в началото? Неудовлетвореността вече я споменахме от най-различни аспекти. Емоционалното или физическо изтощение. Едно чувство за претрупаност, че не може да се справим, че нямаме достатъчно време или ресурси да се справим, за неефективност. За несправяне такова едно чувство, че просто идва ни твърде много. И ако това продължава времето, то това е като прогресивно изчерпване, както казах, на ресурсите ни. И ако продължава времето, ще доведе до апатия, до безнадежност и дори до нервен срив, или пък до отказване. Т.е. човек си казва вече не мога повече, това е, спирам или сменям и така нататък. Като да, просто изпитваме прекалено много негативни емоции спрямо работата или спрямо живота глобално, спрямо позитивни. И това дава обратна връзка, т.е. това е обратна връзка за нервната ни система, че
това, което правим в реалността, нещо не се получава както трябва, не както трябва. Трябва нещо да променим или да сменим, тъй като това не работи добре за нас, ако преживяваме повече негативни, отколкото позитивни емоции. Задължително ли трябва да има някаква промяна, за да се излекува бърнаут синдрома? Например, да сменим работното си място или да си вземем отпуска, да заминем някъде? Ами не е задължително. Това може да е част от решението, но може и да е повърхностно решение. Зависи. Както казах, ако ние може да се изчерпваме прекалено с каквото и да правим, така че не е задължително да е работата, но може да е от позицията. Може позицията да е направена така, че просто да има прекалено много работа и никой да не може да се справи. Не само ние с това. Та, индивидуални случаите. Какви са вашите впечатления? За колко време може да се излекува прегарянето? И как? Единствено с наместа на специалист ли се случва това? За колко време може да се излекува всяко заболяване? Зависи от степента, колко сме прегорели, колко сме изтощени, изцедени. Т.е. на какъв етап е бърнаут. Колкото по-късен етап и по-зле е положение, толкова повече време трябва възстановяване след това, което може да включва абсолютно да не се работи известно време, просто почивка и така нататък. Зависи колко е напреднал етапа. Винаги ли трябва да се намеси специалист? Ами не е задължително. Зависи какво е положението и дали човекът има достатъчно ресурси да се справи сам, дали има план и стратегия или просто ако произволно опитва някакви неща, най-вероятно това няма да има добър ефект, но ако сам може да планира как да се случи това, няма лошо да опита сам. Може ли човек да осъзнае, че тръгва по този път към прегарянето и да има някаква превенция за това? Ами да, може като наблюдаваме тялото ни, емоциите ни, това как се чувстваме, примерно ако сме много често изцедени, имаме това преживяване за стрес, за постоянно усилие и трудност. Това ни говори, че сме тръгнали по този път. Като понякога това може да е временно, примерно в един конкретен месец имаме някакъв много важен проект или нещо такова, тогава е окей, нали? Ако знаем, че е временно и просто се напълваме в този период от време над обичайното, но това ще свърши в някакъв момент, тогава да, но ако е, как кажа, постоянно и няма изглед да спре и така нататък, тогава е важно да излезем от този път и да поемем по друг. Тогава има ли връзка и каква е тя между психичното и телесното здраве? Да, както двупосочна е връзката. И психичното влияе на телесното здраве, и телесното здраве влияе на психичното. Например, последните години вече се натрупаха доста изследвания, че високите нива на възпалението в тялото водят до тревожни и депресивни симптоми. Тоест, имунната система влияе на психиката ни, на това как се чувстваме ние. Като възпаление, хроничното възпаление, това, което е прекомерното възпаление, тъй като обичайно възпалението е естествен защитен отговор на имунната система, но когато е хронично, тогава имунната система е свръхактивна и може да увреди нашите собствени клетки и тъкани. И освен това изчерпва също и ресурсите ни, понеже това е една постоянна борба с уж външни сили, но то няма външни сили, е собствения ни организъм. И съответно, възпалителните молекули могат да преминават кръвно-мозъчната бариера, да отидат в мозъка и да доведат до невровъзпаления, които пък смущават невротрансмисията на невромедиатори като допамин, като серотонин, т.е. нормалното им освобождаване и метаболизиране е нарушено. И специално метаболизма на серотонина е нарушен поне по три начина от тези невровъзпаления, а пък ниските нива на серотонин водят до депресивни симптоми и депресия. Това означава, че вероятно холистичният подход е много важен, когато се прави терапия за каквото и да е заболяване. Да, определена съм на това мнение, че е необходимо да се грижим както и за телесното си здраве, така и за психичното, тъй като двете са свързани и всяко може да прецака другото. Възможно ли е липсата на определени елементи, които приемаме, било то под формата на храна или под формата на някакви допълнителни вещества, да окажат влияние и върху психичното ни здраве? Да, определено, тъй като тялото ни е много сложна машина и има нужда от множество вещества, за да функционира нормално. Например, за да протичат нервните процеси нормално, е хубаво да имаме електролити, като магнезий, натрий, калий и така нататък. За изграждането на тъкани, за поправянето на увредени трябват аминокиселини, за всякакви ензими, които ускоряват реакции, ни трябват витамини, минерали. Така че да. Как черевното здраве се отразява върху психиката? Ами, червата са най-големият източник на хронично възпаление, което споменахме преди малко. И съответно, ако черевното ни здраве не е добро, ще имаме много
хронично възпаление в тялото, което може да доведе до депресивни симптоми. Как да направим превенция, така че да нямаме такива депресивни симптоми? Да, ами лошото черно здраве е свързано с яденето на вредни храни, с заседналия живот, лошия сън или лошото качество на съня. И със стрес също така, тъй като кортизол увеличава, който е стресов хормон, увеличава възпалението в тялото. Та това, което може да направим е добра диета, спорт, достатъчно и качествен сън. Също така и добавки, например, омега-3 мастните киселини и пробиотиците намаляват възпалението в тялото и в червата. Така че, ако хората желаят да пробват, могат да пробват пробиотиците на ProLact. Аз познавам някои човека, които ги ползват и са доволни. Много важни неща казвате и най-вече наистина връзката между стомашно-чревния тракт, храносмилателната ни система и въобще начинът, по който се чувстваме, може би понякога дори не осъзнаваме колко е важно. И от тук възможно е да се натрупа един хроничен стрес във връзка и с бърнаут синдром, да, за който говорихте. Как пък той се отразява и на имунитета, и на психиката? Да, ами хроничният стрес води до хроничен стресов отговор, т.е. до продължителен, протяжен, постоянен стресов отговор, а тялото ни не е направено за такъв. То е направено за краткосрочен стрес, примерно половин час, един час, два часа или нещо такова. И после вече, ако оцелеем, отиваме на сигурно място и вече тогава се възстановяваме. Но в модерността стрес е повече психосоциален, отколкото физически, както е било преди 10 000 години, например. И съответно е по-постоянно присъстващ. И това активира стресовите хормони в тялото, увеличава сърдечния ни ритъм, което увеличава кръвното ни налягане. Кортизола също води до стесняване на кръвоносните съдове в периферията, което също увеличава кръвното налягане и това увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания. Но освен това, той е отговор на борба или бягство, който може да е в различен степен активен, но продължителното му активация, той е като компютърна програма, която черпи ресурси отзад, все едно не е нужно да е активна в момента, няма полза от нея в този момент, но е активна и източва ресурсите на компютъра или в случая на тялото ни. Горе-долу това се случва и това допринася също за бърнаута. Затова е добре да можем ефективно да превключваме от стрес и усилие и трудност към почивка, релаксация, така отпускане, възстановяване. Благодаря ви, всичко да е с мярка. Да. Благодаря за гостуването в Healthy Morning. Благодаря за гостоприемството. Психолога Даниел Чутров беше мой гост. След малко продължаваме, останете с нас. Healthy Morning продължава. Следващият ми гост е предприемач, експерт в финтех индустрията, автор на научни изследвания в сферата на политическия риск, но най-вече щастлива майка. Това е доктор Галя Манчева, с която се срещам днес, за да разбера колко лесно е да се балансира във всички посоки на живота на една съвременна жена. Здравейте! Здравейте! Много ви благодаря за поканата. Благодаря, че сте тук. Вие, освен това, днес сте тук и в ролята си на основател на Академия за детско здраве, за което ще говорим, но преди това кажете ми как успявате да съчетавате всичко? Може би с осъзнатото родителство, с осъзнатия подход към децата ми и с това да си дам ясна сметка коя е моята роля и да слагам правилните приоритети в правилните моменти. Винаги ли успявате да бъдете полезна за всички около вас? Когато трябва, да. Успявате. Разбира се. Във време на пандемия много хора бяха принудени да променят или професионалната си реализация, или нещо в личния си живот, да останат повече вкъщи. Какво промени този период за вас? Аз имам наблюдение, че винаги така моите действия предхождат периодите, така че аз се бях подготвила и тук предварително. Моето образование е икономическо, аз съм учила стратегическо планиране и това беше нещо, което много ми помогна стратегически да си планирам живота във всички аспекти и тук отново не сбърках. Така че аз бях организирала своя живот от вкъщи много преди тази ситуация. Бях се адаптирала, бях направила нужните настройки, така че всъщност тази ситуация ми даде възможност да бъда повече с децата ми. Нещо, което аз много обичам. Децата са така една много специална моя лична тема. Поради тази причина така посветих и посвещавам част от времето на академията и на другите проекти, свързани с децата. Така че за мен лично това беше едно много специално време, прекарано с децата и възможност това да бъде повече. Тогава, според вашите лични впечатления и от наблюденията ви, мислите ли, че сега, след като много родители останаха вкъщи, така наречения home office,
Мислите ли, че прекарват по-пълноценно времето с децата си? Моите наблюдения са в обратната посока, защото обикновено това е промяна в целия начин на живот на семейството и всяка една промяна обикновено е съпътствана със стрес. Сега, за да работя от вкъщи, имам обособено помещение, в което работя, и това беше част от моя план да работя от вкъщи. Аз обичам да работя от вкъщи, обичам да си разполагам с времето. Едно от нещата, които така е част от моето възпитание, е да бъда свободен човек. И така, поради тази причина трудно се вписвам в големи компании, в техните така култури. И имам обособено помещение, от което работя, в което мога да се уединя. Но когато човек не е подготвен, нали, повечето хора как започнаха да работят? От масата в хола или от спалнята в някакво помещение. И аз съм убедена колко много стрес се коства от това и напасване на характерите, защото ние живеем при една динамика и в момента, в който трябва рязко да излезем от нея, първото нещо, което се случва, е стреса. И за да влезем в новата динамика, да изградим нови навици, това отнема време, не става от днес за утре. Аз така даже си позволих, написах един по-кратичък материал, как да се справим в тази ситуация, и казах, просто планирайте по-маничко. Ако трябва децата, нека да не ходят на всички курсове, на които по принцип ходят. Вие планирайте по-малко задачи. Тогава, когато сменяме ситуация, както в случая, нека задачите да бъдат по-маничко, за да няма този стрес. Защото знаете стреса как рефлектира в конфликти и така, имаше статистика, че се увеличават разводите. Да, имаше и такава статистика и за домашното насилие. И за домашното насилие също. Осъзнато ли е родителството днес, отново според вашите впечатления? Това е една от посоките, в които аз лично работя, и така, това е нещо, което аз бях дала обещание пред себе си, че след 40-та си година толкова няма да се развивам в професията си, колкото ще се отдам на каузите си. Мой личен дълг, който бях обещала. Буквално пред себе си, пред душата си. И то така се случи, нали? Вселената каза да бъде. И всъщност това е моментът, в който аз започнах да развивам академията. Създател съм и на обучителни менторски програми, с които помагам на дами да постигат високите си цели, на целеустремени дами, но в същото време с това да успява да отглежда децата си пълноценно. Това е също един невероятен проект. И на фондация, основател съм на фондация, която също така работи в тази посока, осъзнатото родителство. Според мен малко се знае все още за тази тема, малко се говори какво представлява осъзнатото родителство. Тук се абстрахирам от така научна терминология, ще ви кажа моята трактовка за това. Аз успях да бъда осъзнат родител, защото съм възпитана да живея осъзнато, да се храня, да дичам, да мисля осъзнато. И това беше причината да отглеждам и моите деца осъзнато. И доста по-късно всъщност използвах този термин, тази терминология, за да мога да обозначя начина и различния начин, по който аз отглеждам своите деца и който сега започнах да споделям и в академията, и в програмите. Могат ли двама души, които са двойка и искат да имат дете, да знаят предварително, че са достатъчно осъзнати, за да бъдат родители? Това, как да кажа, то е много често и въпрос на семейна среда, на това каква информация се предоставя на детето, как се възпитава детето, в каква ценностна система се възпитава детето. Защото аз възпитавам моите дъщери, че е важно да имат своите деца в 20-те си години, защото тогава фертилността е по-висока. Възможността да се родят здрави деца също е доста по-голяма, отколкото ако все пак това се случва на по-късна възраст. Знаем, яйцеклетките стареят така, както старее и човешката кожа. Те намаляват прогресивно. Така че, когато човек живее с тази нагласа и така подбира партньора до себе си, нали, когато аз станах родител, това беше период, в който аз се хранех доста здравословно. Аз и сега живея здравословно. Прекарвах много време на чист въздух. Моя партньор също. Този период не употребяваше алкохол. Това мой настоящ съпруг. Така че това са все фактори, които човек е добре да вземе под внимание, тогава когато планира да стане родител. Това е първата стъпка към здравото дете. Да. Разкажете ни повече сега за Академията за детско здраве. Както ви казах, аз създадох Академията като продължение на моята лична мисия, защото от така момента, в който аз осъзнато помня себе си, аз правя много неща, свързани с децата. Имам много проекти, които в периода, в който аз бях родител, моите деца бяха малки, не можех да отделям такова време, го правих така от време на време. Била съм, примерно, преподавател по Junior Achievement, други проекти съм участвала, но винаги свързани с децата и по-често с тяхното здраве. И когато
дойде този момент, в който аз исках вече да почна да споделям своето знание, натрупаното знание. Едно от нещата, които създадох, беше Академията за детско здраве. Целта на Академията е да предложи така един подреден пъзъл на родителите в посоката на превенция на детското здраве и на детското интегративно, детското холистично здраве. Или отглеждане на децата с всички възможни терапии, но не и с лекарства. Аз съм от хората, които успях да отгледам своите деца без антибиотик. Малката ми дъщеря дори не е пила панадол. И това са деца отглеждани и в градска среда, защото в учебната година ние сме в големия град. Имам тази възможност, използвам всяка възможност през почивните дни да не сме в София, винаги да сме на чист въздух. Ваканциите отново, аз съм в тази роля, моите деца да бъдат извън големия град. Преди години живеехме в Албания и тъй като Тирана е много близо до морето, аз бях организирала своя работен процес по този начин, че моите деца прекарваха поне един цял месец на плажа. Боси, по пясъка. Звучи страхотно, но за родителите, които няма как да постигнат това, каква е целта ви? Единствено към тях ли са насочени съветите ви? Към кои родители имате предвид? Родителите, които биха се възползвали от публикациите, от съветите, от Академията за детско здраве. Значи, Академията е място, в което пак така, хора с определено ниво на осъзнатост имат търсения към това как биха могли да подходят към тяхното дете по различен начин. Било с хомеопатия, било с баховата терапия. Все пак хомеопатията вече е така един доста широко популярен метод. Той има, както всяко нещо, и своите привърженици, и хората, които го отричат. Но баховата терапия също е един изключително елегантен начин, който помага на децата в преходните моменти. Много малко се знае, например, за ползите от масажите. Нали, много лесно е, по-често хората прибягват по-лесно до лекарството, отколкото към това да потърсят вариант. Това от една страна. От друга страна е нещо, което за мен винаги е било на първо място – превенцията. Едно дете, което се храни достатъчно добре, няма, на нито едно хранене се замества с вредна храна. Прекарва едно известно време на чист въздух, поне през почивните дни, което е постижимо. Все повече хора все пак извеждат децата си, диша правилно, нали? Все пак неговите органи се кръвоснабдяват, получават достатъчно кислород. Това е първата стъпка – превенцията. И все пак знаете, че много голяма част от децата имат предпочитания, обичат да си хапват вредни храни. В една от статиите, на които попаднах, разглеждайки сайта на Академията за детско здраве, видях, че говорите за препрограмиране на хранителните навици на децата. Как става това? Винаги ли може да е успешно? Значи, вижте, ако едно дете си хапва, както казвате, вредна храна, това означава, че това е част от културата на семейството. Или още в неговата детска възраст, на него му се позволява тази храна. Пак това е част от възпитанието на едно дете. Когато аз станах родител, за мен това беше изключително важно. И по принцип за мен темата с родителството е много специално, защото в България деца се отглеждат много трудно. Имам така опит, живях преди години в Унгария, унгарското общество е изключително съзнато на тази тема. И там жената майка е издигната в култ. Аз когато се върнах в България, имах желание да напиша дисертация на тема геноцида на българското дете в българското общество. Разликата беше за мен шокираща. И по пътя на това аз да дам всичко от себе си, защото всичко започва от детството, нали така? И какво, въобще какви програми по отношение на храненето и по отношение на подсъзнателните нагласи на децата, всичко започва от детството. Аз отделих много време в това да изучавам. Какво случва с този детски свят? Как да бъда добър родител? И знаете ли, бях много дълго време обект на подигравка от всеки, от роднини, от мои колеги. Колко много аз отделям на децата, колко много се вживявам по тези деца. Ама сега защо пък толкова трябва? И тези всичките ли книги трябва да ги прочета? Та в едни от тези книги, всичките, които наистина са десетки, може би две трети от моята библиотека, освен финансова и политологична литература, всъщност са книги за деца, които споделям в академията. Там се казваше, че за да се развива добре едно дете, трябва всяко едно хранене да бъде пълноценно, т.е. да не бъде заместено с каквато и да било неполезен за детето храна. И всъщност моите деца никога не им е купувана тази храна и непрекъснато им се напомня негативното влияние на тази храна върху техния организъм. И те към днешна дата вече сами, голямата ми дъщеря е почти на 18, вече сама си приготвя храната, тя си я подбира. Не ми се налага да напомня, ми се налага да правя контрол. Просто защото те така са възпитани. Мислите ли, че много родители следват този подход? Знаете ли, целта на академията е да провокира.
Има хора, които не се замислят, нямат време да четат достатъчно. Аз ги разбирам. Аз също, бидейки част от финансовата сфера, така вие ме представихте като експерт в финансово-технологичната индустрия, това е една изключително бързо развиваща се индустрия, свързана с много стрес. Както каза и господин, който говори преди мен, нали, все пак стресът е наистина бича на нашето съвремие. И една от причините аз се дистанцирам от тази индустрия, именно този стрес, който майката предава на децата си. И аз не исках моите деца да поемат този стрес. И много интересна професия, изключително добре платена, с възможност за пътуване по цял свят. Но на каква цена? Аз не обичам да плащам цена, която е свързана с децата ми, с тяхното здраве и благополучие. Тук е моментът да ви попитам, в крайна сметка, до каква степен тревожността на родителите, не само на майката и на двамата родители, се отразява и на децата? Ще ви кажа, аз го наблюдавам, това са теми, които наблюдавам и изследвам, така, макар и не директно в научна литература, за себе си ги изследвам, повече от 20 години. Голямата ми дъщеря е на 18 години в престижна гимназия. Всяка нейна втора съученичка е с проблеми с щитовидната жлеза и с поликистозни яйченици. И ето това трябва да дойде и да покаже, че децата не могат да преработят този стрес. Това е една тема, на която аз съм говорила на много места, изострям вниманието. Децата поемат енергията от родителите си, поемат и стреса, поемат и щастието, поемат приятните емоции. Тогава, когато обаче ние се върнем и един и другия родител. Така в литературата пише, че децата приемат емоциите чрез майката. Тоест, ако бащата е стресиран и майката също се напрегне от неговото състояние, това се предава на детето. И всъщност детската нервна система, тя не може да преработва тези толкова големи количества стрес, защото те също са подложени на стрес, колкото и да ни се иска и да го отричаме. Едно дете, което много често е на училище от 8 и е взимано от занималния в 6, нещо, което аз не правя за моите деца. Моите деца не са ходили на занималния. Малката ми дъщеря сега е 4-ти клас, тя не ходи на занималния поради тази причина. Аз не искам моите деца да израснат в институциите. Те също са подложени на стрес. Когато се преберат вкъщи в 6 часа, родителите преуморени, изнервени от кратките крайни срокове, от напрежението, което се създава в повечето професии, този стрес се предава на децата. И на малко по-късна възраст, едно от най-неприятните неща е рефлектира в болести. Не случайно ви попитах и за двамата родители, защото много по-често, като че ли се говори за ролята на жената в семейството, за ролята на майката, за здравословното и за психическото, за емоционалното състояние на децата. Достатъчно осъзнати ли са вече и мъжете в ролята си на бащи? Значи, моите наблюдения са, че идва едно поколение, може би така родените 80-те и след 80-та година, които определено прекарват по-осъзнато време с децата си и така успяват по-добре да балансират. Надявам се това да става все повече и така броя на тези бащи да нараства. Все пак обаче в моите програми все още има дами, и то така на възраст по-млади от мен, които споделят, че трудно успява да привлекат бащата в внимание към децата, дори в част от домакинските задължения, които аз не смятам, че трябва да бъдат задължения както на жената, така и на мъжа. Всеки път казвам, винаги могат и да се делегират. Почистването на дома и така нататък. Нали, една жена, която е вкъщи, трябва да бъде фокусирана в моето разбиране върху вниманието към детето си, а не към домакинската работа. А тук много пъти давам пример едно японско общество. Знаем в Япония, например, майчинството се определя от ценза на майката. Колкото е по-образована една жена, толкова е по-високо нейното майчинство, което идва да покаже, че това общество, което цени това, което майката дава на децата си. И тук ще ви дам още един пример с мои познати, които преди години така обсъждаха една дама, която живее извън България и която след раждането на третото си дете упражняваше професията си. Тя е музикант, тренираше това, което тя свири и отделяше време за децата си, за писане на домашни и за кърмане на бебето. В същото време всичката домакинска работа беше делегирана. И всичко това се коментираше в негативен аспект. Защо тя е делегирала всичко? Единственото, което прави е това. Ами това трябва да прави една жена. Да се развива в това, което е учила да бъде и да отделя внимание и време на децата си, защото основна е ролята на майката. Децата са най-много свързани с майката. Това трябва да се знае. Дори така знаем Петър Дънов, аз съм един от неговите почитатели. Той казва, майката задължително трябва да не се отделя с детето си до неговата 12-та година. Това не означава то да не ходи на училище, на детска градина, но да не бъде оставено да бъде гледано от баби и от други хора. Детето има нужда от майка си, чисто в енергиен план, и това е изключително важно. Това е едно от нещата, които аз много говоря в моите програми. Какво би станало обаче, ако
особено когато децата са по-малки, задълженията, гледането е делегирано, например, на баби и дядовци или дори на детегледачка. Много често се прибягва до такива услуги от родителите, които работят много часове. Знаете ли, пак е въпрос на приоритети. Да, в днешно време стана така популярно. Тази мода все пак дойде и от Запад, с детегледачките специално. По отношение на бабите и на дядовците, важно е много да се има предвид, че те са живяли в друго време и възпитават децата по много стари, но по много устарели модели. Аз лично съм на мнение, това са и моите наблюдения, и модела, към който аз съм се стремила в годините, е едно дете да бъде гледано в домашна среда, възможно най-дълго време, не тази рана социализация в ясли и така нататък, колкото се може повече от майката. Да, налага се някой път да се включи детегледачка. На мене също ми се е налагало в отделни моменти да потърся подобна помощ, защото не мога да разчитам на нито на моите родители, нито на тези на мъжа ми, но преобладаващо винаги може да се направи така, че майката да бъде основната фигура, която гледа децата си. И аз го наблюдавам така напоследък. Доста майки успява да развият дори собствен бизнес от вкъщи, което показва отново, че това са жени, които искат да са с децата си, искат да прекарват пълноценно време с децата си и останалото част от времето, което им остава, се насочва в другата посока. Разбирам, че имате поглед и навън как се случват нещата в чужбина. Кажете ни, какви са впечатленията ви конкретно за българските жени и майки? Кои са най-големите трудности за тях и от какво все още се притесняват? Тъй като жените в днешно време нямат избор, говорим за това вече от 20 минути, трябва да бъдат много функционални. Знаете ли, така едно от основните неща, които ми прави впечатление, което наблюдавам и в дамите в моите програми, българската жена, българската работеща майка е притисната от много страни. От една страна е едно общество, което е крайно неемпатично и нетолерантно към нейната роля на майка. От друга страна имаме за себе си така едно поколение родители, което, уви, за мое съжаление, отново казвам, наблюдавала съм го, чисто в социален план, което се развиваше в социализъм и в по-голямата си част това поколение абдикира от ролята на баба и дядо. Тоест, аз много пъти казвам и с мъжа ми съм обсъждала, аз не искам моите деца да бъдат отглеждани от баби и дядовци, но искам те да прекарат известно време, за да могат да се докоснат до тяхната история, да се докоснат до историята на рода. Уви, ето това поколение в много голямата си част отстъпи и отказа помощта си. И хора като мен, защото аз съм вече 18 години родител, не бяхме подготвени за това, че ние няма да можем да разчитаме дори само логистично в някои ситуации. На следващо място е работата, която, да, сега хората направиха този лек преход да работят от вкъщи, но преди 20 години, преди 10 години, все повече хора търсеха добре платена, сигурна работа, която обаче е свързана с много натоварване. И обикновено в корпоративния свят годишната отпуска е 20 дни. И тук за сравнение ще дам, че неучебните дни в училище също са 20. Тоест, какво трябва да направи една майка? Да жертва цялата си годишна отпуска, за да може тогава, когато училището почива, тя да може да заведе детето си и да го върне. И на трето място, за съжаление, то не е всъщност и трето, то е следващо, е училищната среда. За мое огромно съжаление, това е нещо, което така всеки път установявам и го казвам с много болка в сърцето, защото моите деца, прибирайки се от една държава, в която имаха възможност да работят с много чужденци, да бъдат уважавани като личности, да бъдат развивани като такива в силните им страни, връщайки се в България, те преживяха културния шок на българското училище, в което непрекъснато се изтъкваха нещата, които те не знаят и не могат, а те далеч не са толкова много, защото това са деца, с които се работи системно. Но въпреки това, акцента беше в тази посока. И това, което много ме боли, е точно това, че в училището децата повече се тъпчат се, мачкат се, вместо да бъде обратното. Няма емпатия, нямаш никаква толерантност към това, че моите деца трябва да се адаптират все пак един известен период, идвайки от чужда култура. Много ви благодаря за интересния разговор. Времето ни приключи, но се надявам на нови срещи с вас. И аз ви благодаря. Изключително много така адмирирам и вашата телевизия. Благодаря. Пожелавам ви много успех. Мерси, успех и на вас. Благодаря. Доктор Галя Манчева беше мой гост. Това финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане.